Изявлението на турския посланик е скандално. Това заяви лидерът на Атака и председател на парламентарната група на Обединени патриоти Волен Сидеров по повод думите на Хасан Улусой, с които дипломатът призова българската държава да насърчи изучаването на турски език. Сидеров допълни, че за разлика от други турски намеси във вътрешните ни работи, този път е имало реакция от властта. Лидерът на Атака призова управляващите да реагират по същия начин, когато и други посланици се намесват във вътрешните ни работи. Изявлението на турския посланик е скандално, разбира се, тъй като той няма право да се меси в нашите външни работи. Аз веднага ще отбележа, че от страна на висшето държавно ръководство имаше реакция. За разлика от други пъти, когато турски посланици са се намесвали и са изказвали някакви... намеси са правили в българските вътрешни работи и не е имало реакция. За разлика от всички тези случаи, сега премиера веднага реагира, каза не му е работа да се меси, а от външно, което мен лично ме очудва, заявиха, че ще го викат на разговор. Тоест, това означава, че държавната машина се е задвижила и реагира на едно недопустимо изказване на турския посланик. Аз бих искал обаче веднага да призова нашите държавници, премиер, правителство, външните работи, да реагират по същия начин, когато излезе и френски посланик, холандски или някой друг, който те дори в телевизионните студия излизат и обясняват какво да правим, как да го правим, коя партия в България е хубава, коя е лоша, имаше такива случаи по време на избори и нямаше реакция тогава. Така че нека стандарта да бъде еднакъв към всички. Тоест, когато един чуж посланик се намеси в нашите вътрешни работи, моментално му се реагира, да бъде извикан на разговор вътрешно, така наречен демарш, ако трябва и нота да се връчи, това е най-тежката санкция, защото те трябва да се научат, че България не има провинция. Особено, когато става дума за съседката ни Турция, с която имаме сложни исторически взаимоотношения, там всяка дума казана просто се премерва по друг начин. Така че и турските дипломати и държавници също трябва да внимават много какво говорят в особено територията на България. Но разбира се, Атака е категорично има позиция, че не трябва да се намесват. Ние сме го казвали, правили сме изказвания, аз съм правил в парламента по повод на други посланици, които пак така се намесваха турски. Тогава нямаше реакция. Слава Богу, сега вече лицевика от ГЕРБ израснаха, възмъжаха и могат да кажат мнение, че така не трябва, така не бива. Това е доброто и това е положителното в случая, че има реакция лично от премиера, а и от външно. Иначе всички нормални българи се възмущават от такива намеси. Какъв език да се учи в България е работа на законодателите, Народното събрание, съответно Министерство на образованието, но не е работа на посланиците.